това, с което искам да допълня представенията до момента, е всъщност малко по-подробен разказ за една от основните дейности в рамките на проекта, което е разработването на софтуера, който представлява симулация на виртуално предприятие и на бизнес процеси онлайн. Тоест, ние комбинираме малко иновативен подход в създаването на умения за младите хора. Тоест, 20 души в България и 20 души в Сърбия ще бъдат събрани, ще бъдат онлайн обучени чрез създаване на симулационна среда и те ще трябва да придобият по този начин бизнес умения в реална обстановка. Тоест, и теоретични, и практически знания. Това е интересно на софтуера и смятаме, че ще бъде доста интересен самия процес на обучение.